да, защото всички влезнахте едно пък и само аз влезнах трето. Може тъй като ме убият, че влизам от трето. Беше тръгнал за другия вагон, извинете. Не ден, като снимахме с норка... И да, но стои наподвижно, ме ми трябва движение. Но за снимка става коля, ама за... Снима и телефон. За камера не ще. А в колко тръгва? Аз не искам да излизам на снимка, да моля ви се.
你在黄鹤楼，波涛万里长江水，送你下扬州。真情伴你走，春色为你留。二十四桥明月夜，牵挂在扬州。扬州城有没有我这样的好朋友？扬州城有没有人为你分担忧和愁？扬州城有没有我这样的知心人？扬州城有没有人和你风雨同舟？思念总比那西湖瘦。烟花三月是遮不断的柳，梦里江南是喝不完的酒。等到那孤帆远影碧空尽，才知道思总比那西湖Thank you.
Само такива работи. Пълзяшко фрашки се казваше това. Mm-hmm. Да. Ето това трябва да е това. Thank you.